През есента е времето, когато рапицата трябва да се освободи от всички житни едногодишни плевели – самосевки от ечемик и пшеница. За целта се използва препарата Пантера в доза 80 мл на декар, който е с много бързо действие след пръскането. В рамките на 2-3 часа препарата се освоява от листчетата на плевелите и те спират нарастването си още същия ден. Но видимо това проличава едва на 5, 6, 10 ден. До 14-я ден проблема се ликвидира. Точно това е наблюдавал миналата година агрономът Пламен Димитров след пръскане на рапицата с мощния хербицид. След приложение на Пантера площта се изчисти, което позволи на тази рапица, която не можа да поникне заради засушеното време, да няма никаква конкуренция и да настигне другата. Пламен Димитров коментира, че след като са били ликвидирани плевелите и самосевките, рапицата се е развила много по-добре, станала е по-силна и устойчива. А за да не измръзне през зимата, той е предприел третиране с растежният регулатор РУТ. Действително растенията презимуваха много успешно, никакъв проблем нямаше с презимуването, а знаете, че и зимата беше много тежка миналата година. От 2 до 6 лист на рапицата са най-оптималните срокове за внасянето на растежния регулатор РУТ. Пръскането може да стане съвместно с хербицида. Растението се подготвя за презимуване по-добре, листната маса става по-груба, по-добре развита, не стрелкова, остава прикоренова розетка от 8-10 листа. Ако говорим за корените, те стават много по-дебели, много по-мощни. Напровед това растение започва да се развива много по-интензивно, започва да отделя много повече странични разклонения, които в последствие се отрупват с цветове. Доста по-равномерно е процесът на цъфтеж. Ако този процес приключи без да има повреди по цветовете от рапичния цветоят, се образуват много повече чушки по растението и респективно по време на жътва, ако се приберат качествено, на време, без загуби, то тези растения дават в България, вече доказано, около 60 до 80 кг повече добив от декар.